Дами и господа, днес играем на Minecraft Survive Game и да, започваме с 30 секунди. Оп, започваме. Като ние тръгваме да бегаме. Страхливци! И намираме чест. О, с диамантче. И хубавички нещица. И сега още повече бегаме. Глеждаме се. Имаме се. Слагаме предпазните работи. Опс, тама има още едно частче, което иска да го взема. В него има айранче. Хубави панталонки. Съм ги забелязал. И тама още един. Върви. Уха! Iron Match. Знаете за какво говорим? Iron Match. Само дано няма никой на спауна, за да не ни отрепе. Invisible car. Shit. Този ми е много силен. Ще успели да ни убие? Ще успели? Да. Вау. Явно е бил хакер, защото видяхте, аз бях на почти пълна кръв и той ме уби само с 2 удара. Много гадно. Сега влизаме в Holiday. Или... Вау! Тази арена да съм я играл, че сега. Ще видим дали ще се справим, поне до детмача да стигнем. С Iron Match или каквото тама. Нещо хубаво, Iron. Нещо и да се измъкнем живи. Така, ние ще тръгнем там. Колко рано започваме последно? Мапа. 30 секунди. До Ракова. Мен бе. Окей. Как се казва това? Сътата. Като виждате така се става. Аз да не мога сега да го търся, трябва да търся само да се измисна. Тама някой. Тук май може да се тук е един гаден трап. Никой много да се падна от него и намираме първия тест. Има и тук ще има още повече. Опсаля. Хубавички. Чудно е този терен на какво е. О, тама има че аз видях. Не съм след бе. О, панталонки.
fuck? Откъм? Не помня. Май червената, не знам. Защо видяхте как краската е разкъм, ще ме подсака. Краси! Този краси. О! Ама ще има спасение. Адано. Супер. Нещо с което да се пазя. Не, ще умра. И обаче на косъм. Слагай. Имам че сплит. Shit. Първи. Им скачам ли надолу, дами и господа? Чакайте. Да се приготвя. Пържолките слагаме. О! Това е един от моите тим. Верно е, аз си мисля. Не му видях името. Чъщ. Така. О, ама там има. Хайде да побързаме. О, ерам бутушки. Супер. Ерам бутушки. Ето. Спрете се добре. Бой. Fuck. No, stupid. Shit. Kill the man. Fuck. Удар. Ай, не убиха. Shit. Има още един сервер. Ще влезем с някой. О, не. Влезнахме на време. Дами и господа. Влезнахме на време. Teams. Надявам се тук да имаме късмет. Ние бегаме. Сме стръкливци. Погледнахме инвентара да видим. Има ли? Няма. Някъде по кращата трябваше да има. Там напред. О, там има чест.
Ну, а то как что с этим за он же чест.